усмивка. По повод 180 годишнината от рождението на апостола на свободата Васил Левски осветиха негов паметник в парка на Военната академия Георги Сава Раковски. На церемонията присъстваха президентът Румен Радев, министърът на отбраната Красимир Каракачанов, началникът на отбраната генерал-лейтенант Андрей Боцев, кметът на София Йорданка Фандъкова, народни представители и други официални лица. Ваше високо преподобие, господин генерал-лейтенант, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници. Тези дни отбелязваме 180 години от рождението на Васил Иванов Кунчев. Тази година почитаме апостола с много събития. Едно от най-похвалните е издигането на този паметник. И то точно тук, в Военната академия. Поклон! Отбелязване и церемонията по освещаването на паметника се организира от инициативен комитет с председател генерал Михо Михов, кмета на столичния район Оборище Васил Цолов и Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, председател генерал Стоян Топалов. Специално участие взе достолепната изпълнителка на Диапазон Рекърдс Гуна Иванова, която представи последната си песен, посветена на дякона. За мен е особена чест и с особена гордост за... казвам, че взех участие в този концерт с две знакови песни. Едната е песен специално за Васил Левски, която песен е била пята от фолклорна мъжка група в Скопие и е от сборника на Коста Църношанов. По обясними за нас причини, дълго време песента е била под запрещение. В момента, в който я чух споделена в мрежата, реших, че е време за тази годишнина да поднеса тази песен по особен начин. Ето защо дадах на Валери Димчев да направи аранжимента, Ивайло Терзиев направи вокалната интерпретация и с момчетата от формация Българи я записахме. Аз и колегите ми от ансамбъла живееме с убеждението, че това е нашата мисия, да създаваме правилните идеали, да връщаме правилните посоки на народа, правилните исторически личности, и затова периодично се опитваме да възстановяваме песни, които са свързани с най-големите ни водачи. Това число Васил Левски. Гуна Иванова също е креатор на много идеи. Тя непрекъснато търси. Една от песните, която успя да изнамери последно време, песента, която ви беше представена. Аз от своя страна реших, тъй като знаем, че Васил Левски много обичал да пее, обичал е музиката, реших да възстановя една от
песните, които той най-много обичал да изпълнява, но през очите на ансамбъл на въоръжените сили. Тоест направихме малко по-по друг начин, с повече вокални интерпретации. Всичко е с убеждението периодично и често нашия народ да се връща към своите най-светли личности, какъвто е, отново повтарям, случая с Васил Левски. Левски ни е учил силно да любим и да знаем как да мрем. Той ни е оставил и много, много песни. Самият той много е обичал да пее. Затова от ансамбъла на въоръжените сили с формация Ладена и формация Армейска песен днес поднесахме песента «Отдавна ли си момнеле Калугерица». Това е любимата песен на Левски, която като е пеме по концерти виждаме как хората настръхват, слушайки я. Насладете и се. Не съм отдавна в рай, не ле, нито скоро. Три годин стана в рай, не ле, Мили зрители на Фен Фолк ТВ и Фен ТВ, бъдете живи и здрави и нека всеки, както може, да се превърне в бранител на българското, защото героите от историята ни си дадаха живота, за да може днес не да се оплакваме, а да се питаме аз какво направих за България. Правете го по достоен начин. Първо за историята й, така правиме и за бъдещето й. Обичам ви! Усмивка.